Почерняли бе? Ами, почернях или сега почваме да се беля, защото и изгоря козвен, че почерня. Включи камера да те видя къв си хубавец. Ти си същия бе. Ще бееш с лице. Не, как бе? Съвсем... Чакай, спър. Покажи си разликата на газа. Е, до на газабата нямам разлика. Ти нямаш никаква разлика, бе, маняк. Имам разлика. Как ще нямам? Освен че си погрузнял. Някои от старите клипове ще видиш, че абсолютно нищо няма. Покривам някакви неща, дека ми се белят по лицето и това е. Виждам, изглеждаш бак ти стария, бате. Е си как? Две години по-малък. Не изглеждам стар, супер съм си. А добре, че ти се харесваш. То, ако аз съм се харесвам, кой ще ми хареса? О, о, смятай. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 мини игри. Разбира се, с Бай Монстъра. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо изключително важно, което искам да ви кажа, е, че след няколко дни заминавам на море и ще има поне няколко влога от там. Така че, ако искате да не изпускате влогове, първо може да се абонирате за влог канала. Както сме тръгнали, има много голяма вероятност да стигнем 100 000 преди да съм се върнал от морето. Така че, ако вие не сте се абонирали, може да отидете и да го направите. Също така, ако не сте гледали последните влогове, които съм качил, почивката в Банско, карането ми за първи път на мотор и палатките, може да отидете и да ги изгледате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айди! Трябва да те пазя тебе жив, защото аз съставя това нищо. Това нищичко. Да. Което означава да стоя на другия край на картата. Явно. Руменчо нещо не играе, чай да го боцна. Не боцка ти ред не играят. А, моя, какво направи върху мен си хора? Бяло. Началото гледаме сейф. Бяло е небето. От кога небето е бяло, бе? Бебе. Добре. Но небето ли казах? Вече са 11, може да почваме да ги шиваме лека по лека. Давай. Зелено. Еми аз нямам къде да се. Браво. I'm sorry. Ето тук си харесах един сега. Пет стараха. Охо. Е, сега заминават. Барут. Как ги бих? Някакъв вика барут. Стой. Давай. Той не е успял да се кърси. Ей, успял, ба, нашия умря там. А, убиха един тек. А, не уцеля. Трябва ми буста. Ела, бе, маняк. Добре. А така. Завъртяхме го. Идеален е. Синьо. Умря. Няма браво да игра, брат. Леле. Трябва, пускам буста, не мога разпра след като го буста, но ако не пускам буста, ще ме бутне. Трябваше да се му убия, за да убия и. Този как го изхвърлих. Трима съм. Трима на петима. Зелено. Мале, едвам стигнах. Без къстъм, кое е отвратително. Само наш падна, а, добре. Никой не е падал. Небе, не боли би, тя ще раз... да падне сам без зелото. Чакай, кой е по-леки чък? По-леки е това, дето е... Кафяво. Наляво от тебе. Добре! Изхвърлих го, нашия! Оцелял. Е, ми за малко. Съжалявам. Ако, бууууст! Бях, аз мисля, че ще успея да се задържа. Да, той имаше възможност. Той не си ползваш това за контролер на въздуха. Синьо, идеално. Той умря. Не го пускай да скачи. Умря. Бутай, айде. Мачкай! Ало, аз съм тагер, каква случайност? Може ли на мен да ми купиш премиум? Аз забравих, че имам. Вау. И какво, няколко месеца без да се цъкаш, ще така си купиш премиум? Чакай. Бате, що си оцелей ги? Не ми дава да си мърдам това! Кое не ти дава да си мърдам? What, стрелкичките ми не работят! Стрелкички? Okay. Едвам си апгрейднах колата! Ма ти нали с WSEA и това лица? Не искаше! Еми, иначе... Защо нямам карта? Никой няма карта. Докато не почне. Аз тук виждам един Руменчо. Руменчо! Ето, сега ще умре. А, да. А, той сам се блъсна в мен. Разбира се, взимам first blood. Наско шпека умира. Две убийства вече. Айди тоя. Леле. За една бройка да ме изкара от мапа. Назад.
О, респауните, ако умреш, я... Бича се самоубив, мен! Защо? Не мога да разбера какво се опита да направи. Ах, той го пропуснах. Аз съм долу. А, долу? Да. Защото точно като говориш, брат, е един бачеш. Его, Васко! Папич, това са отборник ли или Сайзо? Добре, това са отборник. Монстъра, не знае какво се случва. Брат, има един точно с червена клака дваща. И не може да видя, защото имаше мост над него, дали има стрелка или не. Няма да ускориш! Няма да... Умря ли, бе? Моя мер, направо! А, той го убих. Моля ви се! Е, няма как, брат! Моя ме унищо! Ще разбираш! Опа, той го убих с въздуха! Брат, аз ги съсипах! Пюселей ти се и се избиваме едни други. Какво искаш? Да не ни съсипаш. Аааа! Мъкни ме, мизерник. Не ми свири, ей! Леле, то как не падна, бе! Ела тука, бе! Пада надолу, не се качва. Видях. А, той се го завъртя. Мръдни! Оу! Не го! А, вот, на моят екран ти го удари. Еми! Едно хубаво нещо да стане, няма да стане. Кай да те пусна тебе да те гледа, той да ги куча. Чай са, гледай изненадата. Останаха двама, брат. Гледай изненадата. Ще се метнеш ли? Да, ма тука долу има един. Но този АФК май. Не АФК. Демит! Кеглата! Кеглата ме прецака! Много приятна изненада, признавам ти. Руменчо! Ела тука. Зай не скучи горе, мъртъв е. Топа, че не панеш. Айде, рип! О, дори не се опита да те избегне толкова. Еми, май да. Това падна. Стижи долу, Руменчо се обърна. Видях. Ела тука, Руменчо. Давай, скачи зад него, топър него. Някой говори. Еее, колата ми се завъртя. Ооо! Не, не го бари. Умря ли? Умря той. Остана само един. По принцип аз убивам последния, ама този го взеха май. О, не го взеха. Не, има още един. Не, никой не го гони. Ще се гонят го, ама никой не го хваща. А чакай, двама сме! Единият е червен! Чакай, какво? Мале, аз си мислех, че... Аз за това също ти говорих, че го бърках, че ме гони. Ела тука. Котка. Мой си, аз убивам последните. Не забрай. Е, взеха ми го. Не ти го взеха. Аре бе, Василе бе! Стой, мой си! Не ме интересува, мое! Той е мой! Котка мазна! Последните хора винаги са мои. Нямаш време, той ще успее да завие да ти избегне. Ааа, не! А той ще оцелее всъщност. Няма да оцелее. Ще оцелее. Това едва се качи. Ти ще паднеш, бате. Чува си го какво прави тоя? Не. Ей, сега го убивам. О, това ще е на косъм. Сега всичко зависи от това дали си кадърен или не си. Айде, убиха го пред мен. Надежда. Гледай какво става. 9 убийства. Не мога да ходиш да се цъмбуриш във всичките. Саши, видиш? Айде! Жълто for the win! Брат, всички знаят, че синьото е най-добро. Мхм. Сега ще науча. Какво взех? Вау! Fugitive. Най-средствената клав цяло. Комет! И той е с двойката. Мале! Пласна ти ще умреш. Еми... Чакай малко. И беше жълт, нали? Един твой току-що се самоуби. Има някакви много дебели. Има и хора, които все още са с мотори, ай сега ще ги самбуря. Давай! Падай! Какво взе, бе? Нищо! Бутна твой. Боц! Той беше с по-висока кола, моята и се свиши. Той каза да го оставя, айде оставям го. Сменям кола, леле, не! Пълен ужас! И аз смених, падна ми се Волво, брат. На мене ретро. На мен, и аз съм със ретро. Убих го с ретро колата, това беше с някаква супер кола човек. Гони ме, супер кола, помощ! Това е много тежко. О, Васо, тежко ли ти е? Тежко ми е, да. Мале, къде е, че речах назад, като шибнах.
Айде! Адни бе! Не! Не! Може ще се съм убил, брат, за малко! Помощ! Смири! Бе, два бухука се гонят! Калахари! Формула! А, не махам се. Ела, ела, ела! Ела, бе! Ела, друг път ще ти дойда. Стой малко, обръща ми, идва към тебе. А, не, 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 махи се. А, не, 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 защо бягаш ти, защо бягаш? Чакай, нали? Тук има убиец! Тук има убиец, монстър, внимавай! Ай, аз какъв съм? Не, не, говоря ти, истински убиец. Но ти си с Калахари, няма те убия, айде, отмени. Взех мотор. Аз съм Демит. Сега вече няма те щади, обаче. Играй си там сам. Демит, не, не, с мотор няма какво да направя. Ти с какво си? Аз съм с Масако. Има портали! А, да! На карта за първи път моя игра. Не, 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 преди като ти игра. Мале, колко много демидж съм поел, това не е никак хубаво. Виждам един зелен, отивам за него. Чакай, да сме на колата. И аз също. Искам нещо тежко. Този е с мотор. Това е добре, джипче. Брат, тирче, yes. Ела тук. Толкова зе. Лимузина, охо, мъртъв. Ела бе, Nightmare Cat. Мале, как го тепах. Кой бе? Аз се остана сам. Аз взех сири буснах една лимузина, брат, в страната. Ле! Идваме два тира за тебе. Единия вече е при теб обаче. Той преди искаше да го оставя. Няма... Не, как мина, бе? Ааааа! Ти умръсен. Помощ! Помощ! Ще се опитам да спечеля сумо с мотор. А, монстър умря! Браво е пикинес! Защо държах WES и не може да завивам заради това и не знам какво стана, брат, не мога, не съм играл от седмица и половина. Повече от седмица и половина. Браво, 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 чакай да сменя. Дай ми нещо дебело, дебело! Шафтър! Добре става. Шафтър е дебел. Ох, ама той е по-дебел от мен. Тирашите бута по-лесно с шафтър. Няма те, като отидат в зоната, ти не мога го мръднеш тя. Така ли? А той има и помощник, не можеш. А той, ай се смени тъпия дуб... Това се самоуби! Брат, защо го направи, бе? Кво ми има? Той просто да спре в зоната! Или ще те чакали ти да влезеш? Ами, загуби. Ти загуби. Той ба пусна, ли знаеш? Дема! Това е милитари камиона, Васе, не мога да го спреш така. Опитах се. Това последното често да ви кажа, докато гледах и обработвах клипа, ми хрумна идея как можех да го спечеля, обаче на момента от напрежение не съм се сетил. Нищо да е, все пак завърших втори. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така искате още не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!